Госпожо Белова, аз одеве Ви зададах въпроса, Вие не стига, че не отговорихте на въпроса, тук Ви помагате от Обединени патриоти да се мотивирате това, което правите. Това е вандалщина. Да кажеш ти, първо, отхвърлям параграф от комисията, правната комисия, след това оттеглен от вас параграф, и сега го вкарвате като допълнение в вече... Аз не знам като какво това. Редакционно ли е? Какво е? Не може да разберем за какво става въпрос. Така че аз не знам какво правите. Това е вандалщина в това, което правим в законодателния процес. Първо. Второ, одеве Ви попитах. Какво налага пък и Християн Митев, който се опитва да ви помага по някакъв начин тук да мотивирате това? Кажете ми, след като пише тук може да сключи, ама може и да не сключи. Ами що като може да сключи, да не го сключи по 114А? Ами трябва да има 114Б. Отговорете да видим за какво става въпрос. Значи по 114А много ясно ви обясних от 9, че могат да сключат договори за 90 дни в месеца, за еднодневни трудови договори. Сега вие, тези същи хора, им правите параграф 114Б, който им казвате, че работите, може да работите 14 дни в земеделието, но тези 14 дни като свършат, защото те могат да искат да работят и 15, и закона не им забранява в момента да работят по трудов договор, еднодневни трудови договори повече от 14 дни. Като изкарат тези 14 дни, те трябва да бъде този земеделски производител или пък селско-стопански там, който работи, трябва да спре по този 114Б и да почне да сключва договори с него по 114А. И що да го прави това? Каква е причината в цялата работа? Ако някъде пише, задължително е да ги вкарате да работят това, както каза колегата, ще бъде пъкангария, ще бъде тотално нарушаване на права. Не знам защо го правите, ако може да обясните по някакъв начин, аз ще бъда доволен. Благодаря ви, господин Гьоков.